24, 8, 2, 5 за Катя Писецки от Израел. Подреждането в шампионата на бухалки за сега е Кабаева първа с 28 и 200, Симона Пейчева е трета с 27.025. Елизабет Паисиева е трета. Първа Кабаева, втора Пейчева, трета Елизабет Паисиева. Отново двете украинки една след друга по волята на жребия. След Терофеева наблюдаваме Анна Бесонова. Това е едно така много добро решение на жребия, тъй като дава възможност една след друга да се наблюдават двете украинки и да се видят разликите между тях. Определено Бесонова тук е по-добрата от двете. Въпреки че на коленката на лявото и коляно подсказва, че има някакъв проблем с коляното. Анна Бесонова, която спечели шампионата на обръч. Следвана от сънародничката си Тамара Еровеева, всъщност единствения пробив на двете украинки пред рускините. За съжаление, до момента само украинките успяха да изпреварат Кабаева. Именно Бесонова всъщност победи Елина Кабаева. Кабаева стана трета на обръч, а нашите момичета Симона и Елизабет не могат тук на този турнир Гран При. Най-близо Симона беше в шампионата на въже, където и води в ранглицата. Ще го повтори още веднъж за Гран При. Втора в шампионата на въже, където е победителка Елина Кабаева. Симона е трета на топка и четвърта на обръч. С 24, 150 за Тамара Ерофеева.